Не разбирам какво трябва да реша. Госпожо Фатош, това е вашата везна. От едната страна е вашето бъдеще, работата и семейството. От другата е Кенан Баран. Не разбирам. Сега ще разберете. Сестрите ми? Да, сменили сте името си, но миналото си не можете. Миналото ви е застигнало. Кенан Баран се е появил и ви е объркал. Разбалансирал е везната, но сега ще я балансираме отново. От едната страна ще сложим сестрите ви, а от другата Кенан Баран. Ако се навъртате около него, ако му позволите да се доближи до вас, ако говорите с него и му споделяте за работата ми, и това е най-важното, сестрите ви ще страдат.